Не спира да ме изумият тайци. Но, уважаеми дами и господа, това беше сестар или корейско момиче, което иска да прилича на Мария Илиева. А ти видя ли този режисьор? Той иска да прилича на мен. Трудно ще му се получи. В музикалната ни кошница останаха само още десетина изпълнения. Но преди да дам ход на нашата класация, за последно любезно се обърна към китариста на групата Едарин. Дарко, ятлите е, че във вашата група вместо 4 момичета, като хипнотик има 4 мъже. Не ми отговаря. Така, продължаваме нататък. Отговора и нас. Както са тръгнали, уважаеми дами и господа, Imagine Dragons ще станат много, много големи. Стига само да не се поблазнат от греховните удоволствия на славата.